Уважаеми зрители, вие сте с прогнозата за времето по телевизия Алфа, а аз съм сестра Соколчева. Да ви се похваля, доктор Златев се уреди с нова служба. Отиде и той в парламента за народа да работи. Но не се притеснявайте, събота и неделя ще е тук и отново ще се погрижи за това вие да сте информирани относно прогнозата за времето. Разправя, че Цецка Цачева се възползвала от услугите на доктора и поискала да й премери кръвното, ама като й казал доктор Златев, че ще й вземе пари и тя за един миг качила кръвно. Цецо Светанов пък помолил доктор Златев да види ушите му, че нещо не дочувал. Това е да си доктор Златев, хем да работиш, хем за народа, хем пари да взимаш от представителите на управляващата коалиция, за да са здрави. Зад мен виждате картата от времето на цар Симеон Велики, когато нашата родина се простирала на цели 3 морета. В Киев ще има променлива облачност, а градусите ще бъдат 11. В Сегет облачно и 17 градуса. Над Бакъл ще бъде слънчево, а живакът в термометрите ще достигне 16 градуса. На Димитър Бербатов в Солун ще му бъде доста горещо, 23 градуса, слънчево и топло време. Времето на страната ни ще бъде предимно слънчево. В София 19 градуса, в Пазарджик 23, а в Пловдив 22, в Монтана и Видин 21. По Черноморието времето ще бъде топло и меко. Градусите във Варна и Бургас ще са 18 през целия ден. Над планините също ще бъде хубаво за опознаване на природата ни. Над връх Свети Иван Рилски и днес ще бъде слънчево, а градусите ще бъдат 5. На Черни връх 7 градуса и незначителна облачност. Над връх Ботев слънце и 6 градуса. Дойде време и аз да изкажа негодованието си от намеренията на правителството да посегне народните производители на ракия и вино, по-малките населени места и по-точно при баба и дядо. Значи преброят контрабандата на безакцизни стоки и най-милото на дядо да посегнат. Вие представите ли си как би протекла зимата, като се коли прасето да няма вино и ракия, защото на Влади Горанов му е хрумнало, че ще си варим ракията в лицензирани казанджийници. Няма ракия, няма радост. На всичкото отгоре и цигарите с нови цени от януари. Изобщо, ако здравният министър Петър Москов не ни откаже от живота с неговата реформа, ще ни откажат Менда Стоянова и Влади Горанов. Дойде време и за историческата ни препратка. На този ден през 1912 година, по време на Балканската война, българските войски влизат в Дедеагач. Времето през останалите 3 дни ще бъде все така слънчево, а в събота градусите ще достигнат до 19. Повече няма да ви споделям, да има и за доктор Златев. Аз отивам в заслужен отдих. Това бе от мен. Лек ден и спокоен уикенд. До понеделник!